Уволнение в ДАИ, след като инспектор беше заснет да иска подкуп от шофьор, клипчето буквално взриви социалните мрежи. Сигналът е подаден от турски гражданин, рекетиран на границата с България. А кой е заподозреният служител? Разказва Десислава Георгиева. Здарова, комшо! Кой искаш? Контролият спра! Запознайте се с Петър Великов, който работи в ДАИ Хасково и според това, което чуваме от заснетото от турски шофьор клипче, иска рушвет на пътя. Петър признава, че служителят от клипчето е именно той. Пари обаче не бил взел. Виждам към камиона и за там, значи аз не твърдя, че това, което идвам към камиона, не съм аз. Но съответно, този разговор аз не съм говорил въобще. Значи този разговор, зад кадър, който са един махленски разговор, който се провежда между двама души, това въобще не съм аз. Аз не съм провеждал никога такъв разговор. Въпреки защитната теза на Петър, той е уволнен. Служителят е назначен на 29 септември 2014 година. То съвсем отскоро работи. Да, същият е в изпитателен срок. Много бързо се е научил как да си иска. Еми, вече няма да се дълчи. Вече няма да бъде наш служител. Петър не е получил заповедта си за уволнение, но пък вчера е бил преназначен в ДАИ Стара Загора. 6 месеца в службата, 5 месеца съм бил в службата, аз не съм излизал никога да извършвам контролна дейност. Изведнъж влизам в корупционна схема за 20 дни. Според мен аз съм много удобна мишена. Хайде, Томше. Гьоле. Гьоле. Само за няколко седмици 58 души са освободени от автомобилна администрация. Част от тях за корупция. За да се справи с проблема, дирекцията планира да сведе човешкия фактор до минимум. Да бъдат въведени така камери на пътя, които ще могат да разчитат регистрационния номер на автомобила и оттам вече ще се вижда дали съответния автомобил, товарен автомобил има издаден лиценз, дали е преминал годишен преглед, дали има валидна застраховка, винетка. И след това ще бъде спиран автомобила за контрол. Виновен или не, ще решат разследващите, които ще бъдат сезирани. За новините на Нова, Десислава Георгиева.